В деня на дигиталните знания и умения българският еврокомисар Мария Габриел програмира, рисува и моделира макети с 3D пен с деца в Хасковското читалище Заря. Нали ще се справи с това? Почти успях. Браво! Трудно ли е? Трудно е, защото изисква контрол, да владееш силата на натиска и междувременно много да си прецизен. Габриел остана доволна от уменията на децата и заяви, че истински се радва от факта, че и момчета, и момичета се интересуват еднакво от новите технологии. Вие днес за пореден път ни показвате, че новите технологии са тук, за да ни служат на нас. За да покажем, че ние не сме просто едни консуматори на съдържание, създатели на съдържание. Новите технологии означават творчество, означават любов към природата, означават любов към културата, означават отвореност към нови светове. Това е, което вие днес ми показахте и аз искам да ви благодаря от все сърце. Габриел съобщи, че като комисар по образованието в новата Европейска комисия вече изцяло ще отговаря за плана за действие за цифровото образование. Затова тя ще направи така, че новите технологии да бъдат част от образованието, за да го направят по-интерактивно и по-забавно за учениците. Еврокомисарят каза още, че в рамките на програмата Еразъм ще иска да създаде зелен Еразъм, обърнат не само към студентите, но и към учениците и учителите. В рамките на новата програма Еразъм специално внимание ще обърнем на учителите и за тях мобилност, за тях възможност да бъдат с класовете, докато осъществяват такъв тип нов опит. Разбира се, ще разчитам и на тях, защото за първи път искаме да създадем Европейска учителска академия, където учителите да разработват модули с новите технологии, които да бъдат внедрени в училище. Габриел заяви, че е поел ангажимент до една година сегашната стратегия да бъде реактуализирана. Една задачка от мен. Дайте ни нови идеи. Какво още трябва да бъде включено, така че в този план за действие за цифрово образование да има още неща, които на вас са ви полезни, които на вас ви вършат работа. За мен ще остане нещо много важно, това, което днес ни показахте. Новите технологии са за да творим добро, за да виждаме светлина, за да трупаме знания, за да показваме колко сме талантливи. Днес бяха отличени трима от възпитаниците на школа Вале и ръководителят ти Людмила Стайкова за участието си в националния конкурс Космоса, настояще и бъдеще на човечеството. Грамоти получиха Игор Делчев, Гергана Пенкова и Иван Андонов.